Да го кажа ли за 5 секунди как замина Христо Стоичков в Испания? Как? Аз съм причината, макар че не ме е черпал едно кафе. Да ви кажа. Обажда ми се шефа на федерацията, Андон Трайков. Добри Джуров не пуска на този Стоичков, защото трябва да завърши първенството, те са шампиони вече, трябва да мине един-два кръга от европейско и така, и не го пуска. А има опция, до един месец трябва да замени 4 милиона долара, плащат на българската държава и така нататък, и той не го пуска. Когато ми се обади Андон Трайков, му казах, викам Бедрожиков, така и така. Вика, не, с Добро Джуров не ми се занимава, вика, не ме занимава, каквото иска да правят. Помислих, на другия пак влиза. Викам, слушайте сега, смешно, но беше, предавам го точно. Викам, вижте сега, първо, колкото и да сега да е шампион, са живи и здрави, ще скарат един-два кръга. Но викам, 4 милиона долара ще пропустим. Ето, днес гледам сводката за стоковите пазари. Аз му държах вниманието и той много се интересуваше от състоянието на пазара. Знаете ли какъв дефицит голям имам? Няма, дамски превръзки. Кое време сме, казвам, жените, с парцали и вестници, да се слагат. Сега, ако има свободни избори, ще ги загубим свободните избори. Така, добре, вика, реши, ама ти се занимаваш с Добро Джуров, аз не искам да занимавам с него. И така с дамските превръзки, като аргумент. Христо Стоичков. Дамски превръзки си спратили Стоичков отвъд граница, така ли? Това коя година е? 89-та, когато замина за Барселона. Малко преди промените. Преди промените, да.